Ποντάτα, έδαφοι εσκέφτουν, βούπαλα και φεραζολίκε. Σε ποντάτα, τα εσπέρα, τα δε τα σβέα. Δε μένεις που ποντάτα, κουγάτε μόνο με το που έδεσαι που δούν τον πόχο, и виждаш как слънцето блести, да се усмихваш на света широко, да усещаш, че сърцето ти щастливо топти. Да няма граници и превъзмогваш своите страхове, да отваряш все нови житейски страници и покоряваш много върхове, да знаеш, че животът ти е зубе. На малките неща да се наслаждаваш, на ближния да подаваш ти ръка, частица добро от себе си да даваш, слушаш неговата болка и тъга. Не знам дали наистина това е свободата, но аз така я открих. За това с благодарност към съдбата реших да напиша този кратък стих. Свободата е избор. Избор от това да избираш дали да ходиш на урок по психолог или да ходиш на посмен на конна езда. Свободата е като дишаш. Да, свободата е да бъдеш себе си и да бъдеш щастлив в живота. Yeah! Yeah! Yeah!